Здравейте всички! Откриваме общественото обсъждане, организирано от Столична община и Регионален исторически музей София относно проекта «Адаптация на Централна минерална баня за музей българският 20 век». Казвам се Павел Вълчев, социолог по професия и днес ще съм модератор на общественото обсъждане. В качеството си на модератор се надявам да реализираме конструктивна среща, в която ще бъдат представени идейния проект за адаптация на сградата, ще се чуят становища на заинтересованите страни и експертите, както и въпроси и мнението на гражданите. Ще се постарая да дам възможност на всички присъстващи да вземат отношение по дискутираните теми. В началото искам да представя дневния ред на общественото обсъждане. Ще започнем с госпожа Геновева Петрова от Dalf Research, която ще представи резултатите от социологическо проучване, свързано с темата на настоящото обществено обсъждане. След това доцент доктор Венета Ханджийска, директор на Регионален исторически музей София, ще представи историята на сградата през последните десетилетия и данни за посещаемостта на музея. Архитект Станислав Константинов ще представи данни за състоянието на конструкцията на неремонтираната част от сградата и проекта за реставрация и адаптиране на тази част като музей. И накрая доцент доктор Тодор Чубаснов ще представи икономически анализ и трудностите при инициативите, свързани с създаването на модерен спа-център. След това ще имаме, надявам се, достатъчно време за дискусия, в която присъстващите граждани ще могат да зададат своите въпроси и да споделят своето мнение по дискутираните теми. Какъв е регламента на срещата, към който ще се придържаме? Разполагаме с 90 минути или трябва да приключим до 19 часа. Желаещите да вземат думата ще го заявят с вдигане на ръка и след като я получат, първо ще трябва да се представят как се казват и ако представляват някаква институция или организация, да кажат коя е тя. Задават се до два въпроса от един участник или се споделя мнение в рамките на 2-3 минути, за да можем да чуем повече мнение и гледни точки. На дискусията ще бъде направен запис. При изказване е недопустимо да се намесват други присъстващи, да прекъсват, подвикват или да говорят успоредно с изказващия се. Въпроси извън дискутираната тема няма да бъдат обсъждани. Тя е достатъчно обширна и значима и не е нужно да разпиляваме дебата. При задаване на специфичен въпрос и невъзможно задаване на отговор на самото обсъждане, поради необходимост от допълнителна информация, отговорът ще бъде даден допълнително по предварително уточнен начин. Надявам се да запазим добрия тон в уважението между си. Важното е да обменим максимална информация, да чуем повече нейни идеи, да получим ясни отговори. Да си тръгнем удовлетворени от днешната среща. Това е моята задача като модератор. Запазвам си правото да правя забележки, да прекъсвам и в случай, че предупреждена, че се нарушава регламента. И така започваме. Благодаря ви, казвам се Борис Цветков, общински съвет за Столична община, понеже не е създадена нормална обстановка за една дискусия. Виждате, че поне половината хора се справи, при положение, че има столове. Нали трябва да се даде кратка почивка, за която да се създадат нормални условия за обществено обсъждане на всички участници. Или второто предложение, което също прави, освен това, е да бъдат съкратени тези изказванията, които нямат директно отношение към проекта. Тоест, да ни бъде представен проекта, да ни бъде представена икономическата обосновка, хората да имат право по закон да упражнят правото си да си дадат въпросите и задължения, да не се лимитират с тия 90 минути, защото сега ще се окаже, че за да бъдем така възпитани да изслушаме всичките и не директно отнасящи се към проекта презентации, ще бъде ограничено възможността на хората благодаря, да зададат въпроси. Да, благодаря. Предложението са ми някакво. Кратка почивка да се дадат столове за всички. Дошли има отношението. И поне всички столове да бъдат донесени. И след това да продължим без лимит. Аз още не искам процедурата. Бил какъв в общински съвет. Но толкова доколкото на сайта на Столичния общински съвет при обявата за обсъждането са качени всички тези материали, които в момента за които ще ни се говори. Искам да определите лимит от тези 90 минути, колко минути ще ни се обяснява нещо, с което вече сме се запознали, за да чуете ние какво ми се. Разбрах ви, благодаря. Аз смятам, че 30 минути трябва да определим лимит за представяне на нещата. 5 минути за половете, да, всички половете, които са налични. Те тотално, това е дълго. Тихо, снимайте да се седне. Снимайте.
го направим така, че да мога да обръщам камерата и назад. Никак не може да го направим. Е, толкова пътни пациентски близняци има това. Димите и отзад са пътно, така че да. Да, но всеки си гледа неговата риза, нали? Здравейте, благодаря на екипа, който организира настоящото обсъждане. Благодаря и на всички вас, че сте тук. Предполагам всеки със своето мнение и позиция по темата. Аз няма да отнемам много времето, но съвсем накратко ще представя обобщена картина на така нагласите на жителите на столицата за това как да се адаптира сградата на бившата централна баня. Проучването, така, което ще представя сега пред вас, и да разбера как да се сменим слайдовете. Или може би е добре да отидем направо при мултимедията. Добре, извинявайте. Проучването е проведено от Агенция Алфа Ресърч от началото на месец ноември по молба на Столична община. Проучването е представително за пълнолетните жители на столицата, така че, както ви казах преди малко, наистина представя обобщената картина на общественото мнение. То, може би, излишно е да ви занимавам в момента с методологически детайли по него, но това, което най-вероятно е важно да ви кажа, че извадката обхваща 800 души, които живеят на територията на града. Така. Два основни въпроса бяха в фокуса на това проучване на общественото мнение, защото давате си сметка, хората, те не са специалисти, не са експерти, не биха могли да се изкажат по технически или по някакви други специфични въпроси, но два основни въпроса бяха в фокуса на това проучване. Първият, каква е тяхната оценка за настоящата ситуация? И вторият, какво да се прави най-вече с така да се каже, неремонтираната в момента част от сградата на бившата баня. Така, към момента по-голямата част от столичани са запознати, че в сградата на бившата централна баня се помещава историческият музей на София. Все още малка част е го посещавали, 18%, но така практически всички, които са дошли и са разгледали експозицията, са на мнение, че я харесват и че е добре сградата да бъде използвана за тази цел. Една трета са хората, които живеят в столицата и които все още, т.е. които изобщо не знаят, че в сградата се помещава музей, като това са най-вече, много моля, като имате да кажете нещо, ще ми кажете след малко, като това са най-вече млади хора, които по-рядко така се интересуват и посещават подобни места и най-вече подобни събития. Какво да се направи с втората част, с така наречената неремонтирана част на бившата баня? Тук, доколкото разбирам, вариантите са това. Единият е дали да се разшири музей и дали сградата да се използва, да се разшири с други функции, от гледна точка на различни културни дейности, или да се изгради спа комплекс. Какво смятат от хората? Мнозинството от тях са на мнение, че е добре музейната експозиция да се разшири и в тази втора част, която в момента все още е нежелателна. Както и функциите да се разширят с... Това комплекс прилича на част на университета. Айде, защо? Защо ще ви да го заведете?
Или затъкнихме. Моля за тишина, за да остане. Значи, ако желаете, ще зададем втори път въпрос, който вие бихте искали. Сега така е, иначе ние сме попитали хората какво да се прави с нея, да не сме съчастни в това. Значи, мнението ваше ще бъде чуто за това. Много ви много. Ако искате да нека да се изслуша. Да, ако трябва да обобщя. Ако трябва да обобщя, тук има един последен слайд, който няма да ви чета съвсем подробно. Вие го виждате, но ако трябва да обобщя. Дебатът. Трябва ли Столична община да инвестира средства в изграждането на спа комплекс или да инвестира усилия в разширяването на музейната експозиция на Народното казало, че мнозинството от столичани към днешна дата са на позицията, че трябва да се инвестират усилия към разширяване на музейната експозиция. Това е означава, че това означава, че не е вършеницата на другата спеса, не може да бъде взето предвид. По същия начин бяхте ли изгадовища? Много ви моля, после ще си. Това не означава, че мнението на тези, които имат друга позиция, не може да бъде взето предвид. Но това е обобщената картина на обществото. И от тук нататък оставя до всички вас да изкажете мнението и позицията си. Благодаря за вниманието. Благодаря също така и за обществената реакция на част от публика. Благодаря. Много ми моля, после всеки ще има възможност да се изкаже. Никой от злоч няма да се стане за такова получване. Това е срамно за професията. Това е срамно за професията, върху тилопа да стане такова. Кой да заложи изследване? И кой просто Столична община? Много такива Столични изследване. Методологията е много важна на проучването. Беше утре. Това ме твой. Много ви моля за тишина. Кога може да зададем въпроси за проучване? После много часа. Кога може да зададем въпроси? Дали ви нека да се слушам? Добър вечер на всички. Ще се стараем да бъда максимално кратка, за да оставим възможност на останалите да изкажат своето мнение. Аз ще ви представя съвсем набързо историята на сградата през последните десетилетия. Какво се случило с нея? Представете се, ако обичате. Ми представиха на вечерите. Доктор Валя Сапанджийска, директор на Регионален исторически музей. Слушаме ви, да. Благодаря. През 86-та година, както вече знаете очевидно, сградата е затворена и повече от 10 години не се стопанисва. Тя се руши прогресивно. След това, след около 10 години, само в рамките на 2 години, са предприети спасителни действия, аварийни, най-вече по отношение на нейната покривна конструкция, реновирана и фасадата с изключително ограничени средства. През 1998 година, след решение на Общинския съвет, което последствие съгласувано, разбира се, в Министерството на културата, се решава сградата да бъде адаптирана за нуждите на музея на София, който реално след 1944 година вече няма свой дом постоянна експозиция. Проведен национален конкурс и печели проект за адаптация на сградата с активно присъствие на минералната вода, като ръководител на проекта архитект Константинов, който е тук сега как? И може да ви към него въпрос. Чак през 2004 година, след като проектът многократно е минал през различни институции, бива одобрен с някои промени, започва, тъй като няма достатъчно средства, частично изпълнение на този проект за реставрация и адаптация и едва през 2011 година Столична община печели безвъзмездно финансова помощ по оперативна програма Регионално развитие и с много ускорени темпове започва изпълнението на проекта, който е завършен през 2014 година и 17 септември 2015 година социалната експозиция на музея в Фара Врати за посетители след повече от 70 години. Както разбрахме, софиянци вече имат възможност да посещават и са доволни от това, което виждат в музея. На тази диаграма виждате данни за посетителите на експозициите на музея и няма да изпадам в подробности, който иска допълнително може да гледа, но това, което ясно показва графиката, че посещенията в сградата, постоянната експозиция на площад Бански
номер едно, прогресивно расте, което се дължи до голяма степен на това, че музея има не само постоянна експозиция, а и по няколко времени изложби всяка година и е място, което се провеждат множество събития, включително и представяне на съвременно изкуство. Отново по отношение на посещаемостта, на диаграмата виждате, че всъщност огромната част от посетителите на няколкото музейни експозиции, които Регионален исторически музей управлява, всъщност големият дял, най-големият дял е именно на посетителите в градата на площад Бански номер 1. И отново диаграма, която показва нарастващия брой с всяка изминала година на посещенията, нещо, към което се стремим ние, като постоянно обновяваме нашата експозиция. По отношение на това, какво има нужда музея и защо всъщност сме тук днес и обсъждаме проект за бъдещо разширяване на музея, е огромният фонд, с който той разполага и който има нужда да бъде съхранен по съвременни, в съвременни фондохранилища, които се предвижда да бъдат изградени в новата част на индивидуалното одобрение на проекта. Също така и от нови пространства за постоянна експозиция. Тези, които са посещавали музея, знаят, че всъщност именно 20-я век не е добре представен, тъй като липсват зали, които да представят полицията на национално обединение, зали, които да представят периода на социализма. Да, така е, съгласна съм, но имаме изключително интересни експонати, които можем да покажем и трябва да покажем, за да видите какво се съхранява в нашите фондове. Това е една от ролите на музея, да покажем какво е. Да, приключвам, финализирам сега. Това, което всъщност музея има неистова нужда, е от пространство за събития, като това днес, което виждате. Да, и множество културни събития налага се през последната година особено да отказваме на желаещи, които искат да проведат своята изложба и своя перформанс в сградите на музея, тъй като няма достатъчно пространство. Това. Благодаря. Казали са на хората да са проведени. За какво? Като ми заключват залите? Не съм провеждала събития, заключвам ми залите с изложба. Давайте, води ли се протокол? Записва се. Уважаеми колеги, гости, включително граждани, изключително се радвам, че виждам така широка аудитория. Това значи, че нашата общественост дълбоко се вълнува от културата в София. Факта, че се намирате сега в тази сграда, и може да говорим тук сега, е многозначителен. Но това, което беше преди 20 години, е точно това. В тази пространство се намират тези руини и 85-та година. Моля за тишина. Ако не беше решението да се превърне така наречената баня в музей за изставяне. Банята! Не, така наречената баня! Това е банята! Много ви моля. Ако се уважаваме, време на ако искате вие да говорите, искаме, разбира се. 20 години от живота ми е минал в тази сграда. И ви моля за малко уважение. Всякакви въпроси ще ви отговоря. Осъществихме едно невероятно мероприятие. София има музей. Браво. Музей, който 100 години не е имал. И София може да се похвали с този музей, честито, защото той е великолепен. Да. Следва втората част, за която вероятно всички сте дошли. Може би искате да се изкъпнем в тази баня. Защо не? Ние я закъпаме, тя е нормално. И за да мога да отладем малко по сега, ще ви кажа, че всичко това, което сега ще чуваме за вас, просто не може да се случи. По една единствена причина. Защото няма вода. Може да ползва. Много ви моля, после ще се. Е 12 литра в секунда. Защо да ми гледате сайта на общината да видите дали няма вода? Ние 8 литра даваме за водопиене. Остават 4,
литра, които би трябвало да захранят така наречения спа или хигиенна баня, както искате да наречете, което разбира се не може и няма как да стигне. Второто, че 20 години тук... ние се опитахме да намерим концесионери. Това са глупости, както не пано Менчето, бяхме свиснали. Това не е вярно, това са лъжи, не дейте така. Ще ми кажете так, за може вие да... Извикайте експерти, ще не може да се намери концесионер. Общината не може. Моля за тишина. Чувам гласове. Вие искате баня. Каква да е баня? Моберна. Хигиена? Моберна. Няма хигиена баня. Има си баня в къща. Аз ще поставя проекта, ако ми позволите. Така. След този грандиозен успех на първата част на музея на София, ние трябва да допълним това богатство, защото тези 100 000 експоната, които е на музея, и които са достояние на цяла България, на цяла София, на всички чужденци, трябва да бъдат изигяни. В тази втора част ще има зали, в които ние ще можем да седнем, ще има зали, в които ще има кино, ще има театър. Вашите деца ще се бъдат като вашите собствени бани. Много, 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 без зали, нека да се бъдат. Никога не съм могъл да обещая такова нещо. Това ще се учи. Много ви моля, че проектът е бил винаги за музей. Винаги за музей. Нека да оставим от интересното съсипо да може да се изкажа, след което всеки ще служи. Много ви моля. Много ви моля. Виждате, това е более завършен час, не конструирана да сега. Много ви моля, дали е възможно просто да се слуша? Ако не е възможно, ние просто няма да се. Ма наложете. Така, това е състоянието на басейна, който... Кой носи отговорност? Спрете с допитванията, нека да се изкажат. Нека след това всеки ще има възможност да си конструкцията. Конструкцията е в удивително лошо състояние. Сега много ви моля такива популистски лозунги, ако може ги свалите. Не се лимите. Вашите деца не могат да дойдат да се хъбат. Каза той. Защото тази сграда сега ще да дойдат. Нека да си. Моля за тишина. Има ли за него? Ако ми позволите да изложа труда, който сме положили. Сега, това нещо, което виждате тук, е осъществената част от музея. Намираме се точно на това местенце и следва една огромна част от 6000 метра квадратни, която по проект, наш проект, трябва да стане музей. Този музей ще допълни огромната колекция на музея, ще притежава една зала, която ще даде почет към минералната вода, ще има. За какво точно реагирате? Почет с идеята. Ще пише на огромната почет. Моля за тишина. Този басейн и този басейн, които са най-хубавото нещо от тази великолепна сграда, ще станат в състояние на столичани. Да, да, да. Там няма да се къпе. Много ги гледам. Аз не знам кои столичани искат бани. Столичани искат бани. Тук, моля за тишина. Тук се много вижда една комуникална зала. Тук се предвижда една комуникална зала. А в тези части се купува музея с градоустройството на София, с войните, после ще се забравите, с социализма, с всичко това, което липсва да запълни този музей. Тогава тази великолепна сграда ще добие това, което винаги сме мечтали. Да стане градски дом, да стане дом за софиянци, да стане място, където всеки може да дойде,
където ще види историята на София, където ще може да общува с хората, които са тук, където ще може да има тържеста, където градски дом има за всяка нормална столица, ние нямаме такова. И молим ви да допълни. Ако ние случайно пуснем вода в тази пресъхнала тишина, тази зала ще се самосрути. Тя е пресъхнала от 85-та година. Много моля, че ти помещам, усещам, че ние няма архитекти, за тези ни, които се интересува това, което си направи. Като че ли няма смисъл да се говори. Моля за тишина. За какво ви лъжим това? Ще имат възможност граждани. Това нещо, последно, е нашия проект за тази зала, която би трябвало да бъде. Тя е също това. Моля за тишина. Тоест, на местото на басейна ние слагаме нещо лове. Ние слагаме култура, господа. Култура! Ние моето за култура. Сега, не сме на предизборен екип. Аз съм архитект и съм длъжен да изложа нашите виждания. И ще бъда изключително удоволен, ако професионално зададете въпроси, а не въпроси, които нямат абсолютно никакъв смисъл. Благодаря. Благодаря. Давам дума. А той не ще. Напротив, искаме. Не, искаме, че... Как може да се начупам? Аз съм Боянко Лаков, живея в София, откакто съм се родил. Първият въпрос ми е, господин е абсолютно прав, поръчано от господин Константинов, архитект Константинов, поръчано му да направят музей, прекрасен е, хубав е, това е така. Но никой не се е допитал преди това до софиянци дали искат музей или искат тайна. Абсолютно. Това, че... да. Там е трябва да първи се грешка. Центъра на София има само една баня. Мада, аз чужда баня не знам. И спа центъра на София. Тя вече не е баня. Традицията... Моля ви да се изслушате. Повелява, колко знам, още преди 9 септември също е бил баня. Традицията повелява това наистина, че ще стане баня, но съвременно, с тази хубава архитектура, която господина е направил. Не хигиенична баня, както си го представяте вие. Благодаря ви. Дайте на дамата. Аз разбирам, че историците искат тук да стане музей. Благодаря ви. Представете се. Моля ви да се изслушат. Само. Представете се, заповядайте. Цитира и на нова български съдско болнология и спатуризъм. Благодаря. С риск да ме разкъсате. От гледна точка на професионалистите, наистина, съвременната баня за казва спа-център. За да може да бъде направен спа-център, трябва да има дебит на вода. Този дебит трябва да бъде взет от чешмите, които са отвън. А за да влезете в спа-центъра, трябва да заплатите определено тяло. Тоест... Нека да си слушам. От хората в Павел Бани, някакъв да доведе спатъста. Ще ви дам на вас. Моля ви да се изслушваме. Благодаря. Нека да се изслушваме. Който се изказва, обещах на дама. Не знам дали ще побера две минути, но искам да ви кажа няколко неща. Кога са искрени колегите, които общински съветници и кмета Чубанов, когато твърдят, че има решение за превръщане на Централната минерална баня в цялата и част в музей? Миналата година, на 27 септември 2017 година, в залата на Столичния общински съвет беше взето решение единодушно, с което беше одобрена програма, внесена от архитект Здравков, за управление на минералните води в София.
Там под позиция номер 3 стои следното решение. Банята в Горна баня да се използва като минерална баня. Банята в Овче купел също. А северното крило на централната минерална баня да се превърне в СПА комплекс. Това решение до ден днешен не е отменено. Каква е равносметката? За да усвоим едни пари по оперативни програми, понеже това е много важно, какво направиха? Какво направиха? Защото аз като общински съветник винаги съм гласувала против. Банята в Овче купел ще се превърне в център по за изследване на минералната вода. Банята в Горна баня ще се превърне в център по музеология. А северното крило на централната баня, което е 7000 квадратни метра, ще се превърне, забележете, в музей, но какъв? Една малка част, средата, която ще бъде експозиция, и два басейна концерти за. Обяснението е, че са необходими такива помещения. Веднага ще кажа следното. Вчера на Сусов беше гласуван доклад, по силата на който ще влезе доклад в четвъртък и ще се вземе решението по централата, която бившата на НДК, ще се ремонтира с 5 милиона и половина и ще се превърне точно в такъв културен артистичен център, който ще осигури необходимите заеми. Ако някой от вас внимателно прочете документите, които съпътстват днешното обсъждане, често казвам, би трябвало да се обиди и да спре да ги чете. Ще кажа какво има предвид. Икономическа обоснова. Как е направена тя? Изсекани са, посочени са разходите на това, което в момента се намира и е регионален музей, като изобщо не са включени разходите за персонал, за ремонт, за оборудване и са изкарани 408 000 разходи на година. Приходите са 200. За да бъде показано колко скъпо ще бъде поддръжката на централната минерална баня, е направено сравнение с банята Байка, която е работи от 10 години. И която е 5 пъти по-малка. И там е казано, че неговата поддръжка щяла да струва 900 000 лева, ама без разчети. Извинявайте, това е да събереш дюри с праскови да направиш мармалад. И да се опиташ да убедиш хората, както се опитаха моите уважения към Малфаришевско, случай сте прекалили. Случай тотално сте прекалили. По отношение на слот анализа, който е направен, опит за анализ, извинявайте, но... Аз казах, че ще... Аз съм адвокат, времето за мен е... Да, но другите хора също... Айде, позволете да кажа още една. Още една. Не може да бъдат аргументи за това да няма баня следните обстоятелства. Ама ще бъде ефтино и ще имат рискови групи. Ама гражданите участват да искат социален елемент, а пенсионерите са бедни и не могат да присъстват, значи ще дойдат рискови групи. Ама няма паркинг. Ами колеги, гледи, дете идват на концерт с парашут, ли ще ги пускате? Да. Всички ползват. Извинявай, аз не се шегувам. Това буквално е казано в анализ. И разни други неща, обидно ми е да ги коментирам, защото Столичен общински съвет е институция, която трябва да бъде уважавана. Аз съм част от нея. Но това, което в момента се случва, извинявайте, но да имаш баня, да имаш минерална вода, да имаш изградена инфраструктура и да правиш концерти. Аз направих позиция, това е театър на абсурда и аз не желая да участвам. Добър вечер. Искам да се представя. Нали така казахте? Професор доктор на историческите науки Валерия Фол. Първо имам критика към Софийска община. Как може толкова много хора да нямат баня вкъщи? Аз просто съм в шок. Аз съм в шок. То, най-после, изказвам се като историк, най-после едно управление на Софийска община разбра, че в центъра на София няма място за теляци. Не! Мен ми беше забранено сериозно да минавам през площада баня,
като малка, а и като млада. Познайте защо. Има ли значение? Госпожо, кой ни пука, какво ви е било? Кажете сега какво правим с банята. Искам да кажа следното. Да. Като историк, София е един от старите градове в света. Жив град. Това няма да ви разказвам историята на София, критиката на статистиката, не отчетахте безплатните посетители. Не отчетаха са много, всички студенти минават от тук и всички ученици. Не отчетаха как се предлагава госпожа. Да, ние сме в края на второто десетилетие на 21 века, не в началото на 19 на 20 века. Госпожа, няма ли нищо и на спорта, няма нужда да поведе баня. Съвет на Асоциацията на българските туроператори и туристически агенти. Също така имам над 20 годишна практика със собствен бизнес в областта на културния туризъм в България. И моето изказване, това, което е моето мнение, подкрепено и от членовете на нашата асоциация, но по-скоро говоря от личния ми опит. Бих искала да започна с това, че минералната вода също е част от нашата култура. Това не е обмяната на същността на функцията на сградата от баня и спа-център, от тяло да стане, с музеи, е против всички принципи на отношението на опазването на паметниците. Защото се подменя автентичността на предназначението на сградата. С което мисля, че би трябвало да се съобразиме, да ми говорим за историческите даденности на това место, което 2000 години има баня и Римската империя дошла специално за това тук, като е жилище. Благодаря за вниманието. Това е гражданска инициатива, за която предполагам всички тук, предполагам, че повечето
Столична община, за което между другото първо искам да благодаря, че все пак има такова обществено обсъждане. Доста отдавна имаше време, имаше нужда от обсъждане за банята и минералните води в България и в София специално. Та ние заедно с Спаси София отнесохме своето становище, защото знаем, че в България и в София така се случват нещата. Има се процедура, иначе няма как да бъдем чути. Дори да се записват, колкото разбравяме тук в момента. Никой не води протоколи, има една камера, която не се знае този запис, къде ще отиде. Тук ние си говорим и както виждаме се случва така. Архитект Светлан Константинов каза някакви неща, т.е. отрече се от неща, които е казвал точно преди 10 години, когато наистина обеща Северното крило да бъде баня. Също така, по същият начин се чуват мнения от сорта. Аз също съм присъствала на много такива дискусии, в които се твърдеше, че няма проблем за музейната експозиция, ако в Северното крило се пусне топла вода. Аз лично съм задавала тези въпроси. Сега тук архитект Константинов твърди, че всъщност тя, видите ли, сградата и Северното крило още тяло да се разруши. Всъщност, големият проблем, ние сме написали своето становище. Смятаме, че основното предназначение, функцията на централна минерална баня в София е като един модерен център за рекреация с минерална вода и то рекреация, която е съобразена с характеристиките на тази минерална вода, както за къпане и балнеология, така и за пиене. Защото в София в този смисъл и в този дух има уникални такива минерални води, които стават и за пиене, и за рекреация чрез модерната балнеология, за което, за съжаление, ние не знаем. И както се оказа, може би едно от основните неща, които аз ще извадя извод от анкетата на Alpha Research, че младите хора просто не знаят за това. Те знаят, че има минерална вода и в съответните магазините, а те не знаят, че в София има минерална вода. Но големият проблем, който се случва тук е, защо Столична община се отрича? Защо се отрича от своите корени? Защо забравя, че в герба на София всъщност има минерален извор? Защо с целенасочени действия години наред тя съсипва минералното богатство вместо да поеме инициативата си? Защо господин Чубанов, доктор, извинявам се, Чубанов мълчи? Защото той е основният инициатор, както на това в Горна баня да се превърне в лаборатория, която не се знае точно каква. И той също нееднократно твърди в общественото пространство, че тази вода била, видите ли, тази вода на централна, но когато всички пием, аз лично пия, че тя била опасна за нашето здраве, защото имало флуор, което нали това няма нищо общо с опасността за нашето здраве. Защото в пространството се пуска една информация постоянно, както тук от Alpha Research, защото ако тук си направим, ако сигурно тук има 18% от вашите 800 души, в които тук ако направим една извадка, ще видим, че всъщност хората, които вдигнаха ръце, че тук да се случва център за култура, са сигурно 1% от тези, които са тук да бъде баня. Да, разбирам, че това не е представително ваше следване. Въпросът е защо Столична община подменя своите решения? Защо години наред Столична община плаща за една стратегия, която се сменя 10-15 години наред? Тази стратегия се пише и приписва. И ние сме говорили нееднократно и с господин Чубанов, че тази стратегия ще се следва. И защо изведнъж се случва, че това не е така? След това искам друго също да припомня. Точно преди 2 месеца министър Ангелкова, заедно в присъствието на доктор Чубанов, оповести, че ще се прави проекта за интегрална карта на минералните води в България. И в тази интегрална карта ще бъдат включени 30 извора на София. И тази интегрална карта ще бъде представена на туристическото изложение в Лондон, за да бъдат привличани тук спа туристи. Извинете, моля ви се, в София спа туристи, къде ще ги настаните? Това не е куха информация, това не е лъжа. Освен това, искам да попитам в бюджет.
бюджета на Столична община, какво означават тези 16 000 за бани и перални? И какво означава едни 800 000 за ОП туризъм, които са отделени пари? Само приходите. А защо приходите са само 2 милиона от туризъм? Това е в бюджета на София. Приходите от туризъм са само 2 милиона, а разходите са 800 000 лева за ОП туризъм, което тези 800 000 лева са за заплати, нали разбирате? Тоест, какво се получава? Политиката на Столична община е да изхранва администрацията си. Все повече откъснати от телата. Културата на минералната вода и на баната е изключително важна. Това е за вас един, ако щете, политически, стратегически, за бъдещето проект. Вие били ли сте скоро, искам да ви питам, някъде да се опуснете в минерална вода, след като е толкова трудна работата? Защото знам, че тук не се управлявате. Аз лично, когато вече съвсем прегоря, къде отивам? В единствената минерална баня, в Панчерево, лягам в 42 градуса, след това в 37, влизам в тази култура. Да, тук са заедно с роми. Те имат изключителна култура на банята. Заедно с тях се капестриваме си гърба. Да, имаме нужда от това. Съгласна съм и аз съм се пътала в тази пара. И аз съм по-свободна.
Разбирам. Грешка беше да се засели на музей в Бетхайм. Но съм видяла този музей с кладове. Разбирате ли колко години? Помислете само колко години този музей е бил с клад. Не, плаче. Не достигна. Друго, което е.
това е единствената обществена сграда в София, която се топли от минералната вода. Тук беше колежката, която ходи преди малко, видя за какво става дума, една невероятна станция с топлопенници. Т.е. за пръв път ние сме постигнали нещо, което топът от една обозгава на околната сграда. Не стига, че питеките да се пълни басейни, да се празни всеки мен. Не стига заровени процедури. И ще ви помоля някой да ми го докаже, защото нашата специалиста ще го докаже. Благодаря ви. Как е?
комисия в момента се съдържа. Според мен в една нормална европейска държава с такива дадености столица, просто управляващите няма да позволят въобще да има нагласа в посока на това байната и това богатство да бъде един музей с съмнителни приходи и странни такива решения за него. Вместо да се мислим в това, което е долу, в момента е една съзнанство от хората тук. Особено тези, които защитават идеята да бъде нещо различно от баня за посещаване, какво да беше. Купорещи му минерални спаци, модерна документа, Баден-Баден, безброй такива места, които старите бани са запазени, установени и хората са си ги ползват, за нашите хората са ги ползват преди векове. Не знам какъв е този провинциален механизъм, би го нарекал, да ни е срам да ходим на бани, някакси кумата баня да е за простолюдието, за циганите, за не знам си кой не. Значи това е живот, това е процес, лечение и така нататък. Това за мен е багово и тази връзка трябва да се отбележи изобщо всичките бани, които наистина тръгват в разрухата към момента. Това е голям проблем за целия град в София. Отделно, че просто трябва да се концентрират тези усилия в тази потока, не да се някакви причастни да се правят, няма това, че ще знаем колко е дефита. Значи някой е предключен толкова дефита. Какви години този дебит стигаше за отопление на Министерски съвет по някакви планове. Значи как толкова дебит ще стига за отопление на този мастодонт от среща, а няма да стига за тази баня, която не са нали, много големи и разменени и други. Също така можеше да се направи като
начин София щеше да си запази минералните води. Това щеше да бъде най-евтиният вариант за общината. Без общината да дава много средства. И най-важното, че София щеше да се нареди насред държавите в света, която като столица с минерални извори. Защото хората минават хиляди километри, за да отидат да посетят една минерална баня. Да, може да е смешно, но е така. Може да направите справка с минералните бани, които са от стотици, мога да кажа и хиляди години, съществуващи в определени места в света. Там има най-голям туристически поток. София по същия начин е известен за света, върнат през света с своите минерални бани. Петър Стойков се основател на Софийски дискусионен форум. Ние сме едни от четирите организации, които внесоха днес становище тук до ръководството на Столична община. Първо искам да ви кажа, че и това е един апел на Столична община. Минералните бани и минералната вода е част от герба на София. Срещу нас е най-красивият герб на София, т.е. оставаш над хода на Софийската харта. Политиката от години на общината е за занемаряване на баните и търсене на най-лесните решения относно тях. Освен като активист и общественик, съм по професия инженер, геолог, хидрогеолог. Дълги години работех в сферата на Столична община в една фирма. Казва се София Инвест. И като експерт много години съм се занимавал с инженерната геология, а и съм имал допир на минералните води. Апела ми е да обърнете внимание на минералните води. Баните се рушат в ужасно състояние си. Да не говорим нещо другото. Този музей, аз много се в един момент така посети го и понеже нашата организация често прави събития и то от по-висок ранг, т.е. гостите са ни на високо ниво. Трябва да ви кажа, че напоследък с приятели обсъждахме и тукашния музей. Тъй като ни предстои да дойде доста висока персона, която е свързана с културата. Ми трябва да ви кажа, че дойдох, гледах залите, те са крайно неподходящи за такова събитие. Тоест тук направихме нещо, което е насила направено, разбирате ли. Това е друг тип комплекс, той е точно подходящ за един модерен, съвременен европейски спа-център, който да може да бъде използван от софиянци и от гостите на София. Ще ви дам още един пример. Преди две години наш гост беше небезизвестният архитект Касъл, кмет на град Прага, който извършил най-големите реституции и реставрации на града след промените, които настъпиха в 89-та година. Разходихме го тук с нашите съмишленици и трябва да ви кажа, че имам предвид, музея още не беше готов. В пространството по музея. Говорихме с него, казахме му какво се предвижда. Този човек се хвана за главата и земяването. Това е недопустимо да променяме по този начин историята. Да не говорим, че това е култура. Благодаря с това, че няма Извинявайте, много малко знам хората, които се занимават с минералите, хидрогеологията на София. Дайте ли да натоварвате тях като служители на общината, да се мъчат и да извадат за тези цифри. Най-добре е да поръчате една независима експертиза от европейска фирма. Има достатъчно много такива. Освен това, да ви кажа, че през годините чух, че имаше интереси от различни страни, включително от далечния изток. Благодаря. Благодаря. Това на София е страната. И трите неща, които каза, едно от тях, най-съществените, че могат да наделят работа. Вен си имат идея за още по-много от новен Белга. Мотото е град на водата. Също Букурещ. Ако сте били
може да бъде една регичка, която е по-малко от цялостната река, нарича Дълбовица. Те направиха най-красивите части на Кукурех. Най-добрите места на Кукурех. Освен това, Кукурех има амбицията и има шейки, има готови срещи, да стане дължно пристанище. Но толкова на водата, през Софийското море преминават повече от 2 милиарда кубика, когато пишем. Това са три препълнени ядовириска. Ядовириска събира 666 милиона кубика. А София няма вода. Освен едно-предотурито. Три предложения, пачкинския съвет, защото темата а вода, пачкинския съвет се отказа толкова и стана, че просто всички не се доминяват. Последното беше три предложения. Още на първата сесия да се възложи изготвяне на задание за предходно рекреативен център с музей на водата в целия квартал. Централна минерална баня, градусът и тръпопостта, който стои в регионалната метеорология в Сеч. Целият квартал. Предходно рекреативен център. Терми. Софийските, технологийските терми. Нещо, което 20%, 360, за дни в годината да има къде ще проведем лодките си да прикажа какво не добро ви знае. Истин съвет, не за главно може да възложи лодка на такава бъдка. Знак, има достатъчни сгради в Бутоновските правилки, музея на София да бъде правилен в лодка. А може ли съм? Това е изчение. Музея на София да се премести в сградата на Министерството на отбраната, която би празна, огромно би полезно. Други сгради се помогат да бъдат съвместени на други места. Тук е мястото за теоретичните теми. Качете по-мъжки там коментарите. Качете по-мъжки.
данни, които са проектирани, така да уверят, че това не е истинска. Тук нито се вижда нещо, нито се чува, нито се събират за нашото хора. После някой спомена нещо за това, че трябва да се реши. Нищо не пречи, че трябва да бъде спасена, без да се предава на това да била функция на първо време, защото се изясни кое е правилно предназначено. Никой не спомена също така, че не само сградата е централна баня, не само площада е бански, а и че вие да се казва баня душа. Благодаря ви. Закрива го обществено. Много благодаря. Ще качим записа, както прави книга, ще качим записа.